моята внучка. И тя взима от моята чаша хапчетата за киста. И взима 4 хапчета и спи. Ама да благодаря на Бога ми даваше тази смелост да го тигам като жертва на Божите ръце. И вярва Бог няма да го остави, нищо да няма. И сега може моята внучка да бъде умри, може да се внучка. Мъртва ми. И 10 години не бях оженена и Бог направи всичко възможно. И го исках, и Бог ми даде. И направи документи си и си направи граждански брак за Божията слава. Нека бъдете благословени, сестри. Аз също искам да благодаря на моя Бог, защото благодаря на Бога. На карига. Септември месец ми казаха, че имам цироза на черния дроб. Благодаря на Бога, Бог ми изцели съвършено. Няма ми следа от тази болест. Нито съм ходила по болници, никъде. Моя жив Бог ми изцели. Благодаря на моя Бог. Бъдете благословени в името на Исус. И аз сега искам да му благодаря на нашия жив Бог, защото Той заслужава, защото царя на царете и княза на князите. Искам първо да му благодаря, че ми призова да му служа. Защото когато бях в света, аз не знаех пътя, истината и живота. Но сега, когато ме призова, аз знам пътят, истината и живота и се боря с моята другарка един ден да бъдем в Царството Небесно. Благодаря му, че ми показа пътя. Така искам да му благодаря, че ми даде 3 мъжки деца. И затова искам да ви насърча, брати и сестри, този празник не е в тези кораби и в яйцата, а в Исус Христос. Силата и помазанието е в Него. Нека да помажи това място, нека да помажи този дом, нека да помажи Стефанина и Стефанката. Това всичко, което го правят, да им го върне стократно. Бъдете благословени всичките и от Тополовград и от Свиленград в името на Отца, Сина и Святия Дух.
Тази нощ аз самотна стоя, запитам къде седи. Боже, смятай ме, ме заставяй в моите скърби тъги. И подай ми ръка, избави ме сега, този час от вода. С твоя поглед стопяваш ме ти, премахваш и моите сълзи. Hey!